Основаването на Черепишки манастир, Успение Богородично, е свързано с съдбата на последния български цар Иван Шишман. Манастирът е многократно изгарян и разрушаван, но бил съграждан отново и така се запазва до наши дни. Тук се приютявал Софроний Врачански, а по-късно революционните комитети от Враца и Белоградчик. Изкачвайки се по стръмните стълби, стигаме до старинния храм Костница. Тук могат да се видят кости на ботевите четници, загинали при боевете през май 1876 г. във Врачанския Балкан и местност Рашов дол. Патриархът на българската литература Иван Вазов е идвал 2 пъти в манастира, след като научил за него от пътеписа на Алеко Константинов Българска Швейцария. Тук, в светата обител, покрай шумящия Искър, се раждат сюжетите на велики творби, като Дядо Йоцо Гледа и Една българка. През 2006 година официално е открит Вазовият музеен кът към манастира, в който могат да се видят ръкописи и предмети на великия български поет. В годините на Възраждането обителта се превръща в просветно средище. Водили са се учебни занятия на Свещеническото училище, Богословски институт и Софийската духовна семинария.